Скъпи брати и сестри, здравейте и добре дошли на нашите вечерни молитви с размишление за днес, вторник, 26 октомври. Нека да чуем от 6 стих на книга Деяния на апостолите, 15 глава нататък. Тогава апостолите и презвитерите се събраха да разискват този въпрос. И след много разисквания Петър стана и им каза: «Братя, вие знаете, че в първите дни Бог избра между вас мен, така че езичниците чрез моите уста да чуят евангелското учение и да повярват. И сърцеверецът Бог им засвидетелства своята милост, като даде и на тях Святия Дух, както и на нас. И не направи никаква разлика между нас и тях, като очисти сърцата им чрез вяра. Ако е тъй сега, защо изпитвате Бога, за да налагате на шията на учениците хомот, който нито бащите ни, нито ние можем да носим? Но ние вярваме, че ще се спасим чрез благодата на Господ Исус, също както и те». Тогава цялото множество млъкна и слушаше Варнава и Павел да разказват какви знамения и чудеса Бог беше извършил чрез тях между езичниците. И след като свършиха да говорят, Яков взе думата и каза: «Братя, послушайте мен. Симон обясни как Бог най-напред посети езичниците, за да вземе измежду тях хора за своето име. Това е в съгласие с думите на пророците, както е писано. След това ще се върна и пак ще издигна падналата Давидова скиния и ще съградя наново развалините й и ще я изправя, за да потърсят Господа останалите от човеците и всичките народи, които се наричат с името ми, казва Господ, който прави това да е известно от века. Затова аз съм на мнение да не отекчаваме тези от езичниците, които се обръщат към Бога, а да им пишем да се въздържат от оскверняване чрез идоли, чрез блудство и чрез ядене на удушени животни и кръв. Защото още от старо време по всички градове е имало такива, които са проповядвали Моисеевия закон, който се прочита всяка събота в синагогите». Със събраната група и увеличаването на силата на звука на искането, вярващите езичници да се придържат към еврейския закон, сцената е подготвена за обсъждане от 6 до 21 стих, които току-що чухме. Лука уточнява, че апостолите и старейшините и презвитерите са се събрали, предполагайки, че те са тези, чиято присъда ще реши въпроса. Но стих 4 показва, че църквата и апостолите и презвитерите са тези, които приветстват групата от Антиохия, и факта на интензивен дебат може да показва по-разнообразна група от тази, състояща се само от апостолите и презвитерите. Както и на други места, Лука не изглежда особено заинтересован от прецизността на събраните хора, което предполага, че въпросите са за това кой съставлява тази група е по-маловажна за него от дискутираната тема или от основното убеждение, че Бог е този, който решава. Повторното тълкуване на Петър и неговото обяснение. Първият говорител, който започва да говори, е Петър. И той започва с призив за внимание на събралите се с мои братя, последван от категорично местоимение, което е трудно да се улови в някои от преводите, но има ефект на подчертаване и похвала към знанията на публиката. Това, което следва от 7 до 9 стих, ни напомня за обръщането на Корнилий. Всъщност Петър това има предвид. Но го прави с непреклонен фокус върху Божията дейност и пропуска всякакво внимание към по-ранната съпротива на Петър или тази на Иерусалимската общност. Акцента върху Божията инициатива в стих 7 е по-ясно изразен на гръцки. Тъй като в буквалния превод би бил: Бог избра чрез моите уста езичниците да чуят Словото на Евангелието и да повярват. Избора на Бога има тук двоен предмет, тъй като той избира устата на Петър, но също така избира и езичниците да чуят Евангелието. Глагола, преведен като направен избор, е разкриващ, защото се използва и другаде за избора на Израил или за избора на учениците от страна на Исус. Стихове 8 и 9 продължават акцента върху Божията роля. Бог познава човешките сърца. Той им свидетелства, Той им дава Святия Дух, Той не ги отличава от еврейските вярващи и Той очиства сърцата им. В последното твърдение има чудесна ирония с разказа на Корнилий, в който Петър твърди, че не яде нищо нечисто. Нека да се помолим. Господи, благодарим Ти, че в такива моменти църквата е заставала заедно и е решавала проблемите. Ние сме в началото на тази история, на тези податки исторически за първия събор на църквата в Йерусалим, и те молим, Господи, да ни даваш и на нас мъдрост и да ни даваш и
доверие в Твоята грижа и в Твоята мъдрост най-вече, как да решаваме своите проблеми. Нека да не сме самонадеяни и да си мислим, че вече знаем, но Господи, да се доверим на Твоята грижа и на Твоята преценка. Молим Те, благослови ни. Пази ни, Господи, пази ни здрави, пази ни живи, нека, Господи, Твоята любов да бъде изобилна помежду ни. Амин. Благодаря ви, че и тази вечер бяхме заедно. Нека Господ да благослови всички ни. Амин.